Dai, Vicky! Ostra! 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 Ей, сега ти го пращам. Хубав тъч! Не съм още. Ей, сега ти го пращам. Добре. Айде. Опити да изкараш оттам вече, да изкараш оттам. Още изкарай, още! Крис, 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 завърти, завърти оттам. Айде, обръщай. Обърни лице, лице! Не, още. Георги, отивай лице с пътача. Георги, не пускай, ясен! Браво, Боби ти! Боби!
чакай, Георги, да те има на земята. Спри, имате те на земята. Боби, Боби, ела при мене. Боби, не можеш да се бориш с тях. До рамото си, разбираш ли? Подавай топката. Разбрали ме? Вчера на момента се съпърли един момент. Ставай! Георги, по-смелич! Дали ни прескача! Браво! Айде, Попчо! Боби, гори до край! Боби, гори до край! Кава не пускай! Остра! Остра! Браво! Браво, Василев! Вики! Това е! Първа група ли е? Първа! Айде, играем, бе, Говори! Айде, зле! Олег! Бърдачки! Играй! Влиза навътре! Гол! Айде, обърни лице! Давай, Вики, давай, тръгна! Бутай, бягай! Да се вземеш! Долу спали! Тео! Айде, Тео! Влизай! Бас! Тео! Нищо, така си решил!
Kardatski Bles kao Jan i Teodor, dvamata u zacutani. Touch my touch. Bravo! Amen, Deo, Amen! Bravo!
Mario, ti nisi izvinila na tato? Vadi, ti nisi izvinila na tato? Sokola čovek. Pozava, Žiža. Ja sam този човек е добре, къде си бе? Изрита на топ какао, внимаваш и Симеон. Изрита на топ какао. Айде! Не бъдай! Трима, трима! Они, они, они! Иде бъд. Кавате са бързо! Чакай, чакай, чакай! Не, не, играй, играй, играй! Ей, кавате са ти е апорт! Сока, покажи се! Navik, navik, navik. Не се, не спори, не спори кава. Вики преток, вики преток. Преток. Вижте, фаул преток. А, Тео? Не, не, не. Я се сложливо. Тео, влезте вътре, Тео, влезте вътре. Искаме топка. Наско, къде? Кричи, кричи. Нека добара на човек, добара на човек. На се! Върва! Ай, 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 и па, ако такова, от кариера на към офиси ще дойдете взема. Сега ще пратя това Жоро да ходи да вземе майка. Е, там няма ли... Не бе, нямам парко място, но има къде да се паркира, където харесваме. Е, има са. Това улица Вихрен, 10. Тео, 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 обратно. Давай, Тео. Павлово. Да не сложиш, че има некъде по... около София в някакво село, пак така в улица. Павлово, Вихрен 10. Супер, я! Вичо! Иве, ама там не мога да стигна. Ето тук, нали? Смяна, Вичова. Слъжи, Сиво, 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 Сиво! Да, да, в теб се удари, мой. Да, да, да. Няма значение. Айде, обърни, обърни, обърни. Боби, къде искаш? Ито доре, ито доре! Браво! Не я настъпай! Браво, я се! Твари, къде? Твари, не може да зад гърба, тази сила няма тут там! Ти я го давай, я се! Влади! Ти живи, бе, Кава! До неделя, значи, няма да мога да... Вечер направим. Ето, ето на раздая. Раздая с лице. Раздая с лице съм. А, така, широк. Браво.
Ești ca Uliane. Cu clasul ca. Cu părțile de aici.